Имате едно предизвикателство за днес и то е да изберете по нещо сладичко за теб и за Марти. Марти вече влезе, но давай ти. Приемаш ли предизвикателството? Да, ще бъде лесно. На играчка. Да, вижте какво хубаво столче. Хензел и Гретел. Колко много бомбони има. Тези бомбони съм ги гледала как ги правят. Да, давай нататък. Има захарен памук. Вижте такива бомбони. Давай да минем. После ще покажем какво друго правят. Всякакви нещата и всичките ги имаме в България. Вижте хранителите сладолет. Много са много. И тук имаме няколко вида. Сладолет плюс лафърчета. Марти, ти какво си избра? Захарен памук. Да. Рокси си избра лафър. Гофрета. Добре, гофрета. Сладолет. Руски. Има и това. Не знам. С шоколад. Да, с шоколад. Поръски. Да. И сладолет. Да. Много не се сеща. И най-якото. И тъй като бомбоните повечето ги има в България, в крайна сметка избра Рокси гофретата, защото тук ги правят страхотни. Да, Марти? Искам да ви кажа, че най-страхотното, ако косо с на устата, тя се топи. Захарният памук се топи. Виж колко е станал малък. Виж. Това е синя. Рокси, твоята гофрета дали е готова? Ами не знам. Рокси, донесоха ли ти? Да. Вау, вижте колко е яко. Мирише страхотно. С Киндер Bueno. Шоколада е Киндер Bueno. Сладоледа е Орео. Страхотно. Чудесен избор. Харесва ли ти? Да. Попитай вафлата и кажи дали ти харесва. Имах предвид тази. О! Как са се справили? Как оценяваш? До 10? 10? Добре, хайде. И това предизвикателство е изпълнено. До скоро! До скоро! До скоро!